Здравейте, приятели! Днес ще си направим родопски кътми. Необходимите ни продукти са брашно, кисело мляко, от което ще си направим айран, сода бикарбонат или бакпулвер, сол, едно яйце, бутер и олио. Започваме с айрана. Правим се айран, като сложим 500 грама кисело мляко и толкова вода, съотношение 1:1. Едно яйце разбиваме, добавяме айрана, разбиваме, добавяме брашното, добавяме содата, добавяме и солта, сложихме 460 грама брашно. С това сместа ни е готова. Брашното може да варира, ако млякото ви е по-рядко или по-гъсто и айрана ви стане по-рядък или по-гъст. Трябва да се получи тази гъстота. Слагаме си сача да загрее на най-силната степен. След това ще го намалим. Намазваме с масло. След това вземаме от сместа. И чакаме. Обръщаме. И намазваме с бутер. По желание. И следващата. И така, докато ги изпечем всичките. И това са готовите кътми. Излизат около 13 кътми. Средно всяка тежи по 100 грама. Добър апетит! Много са вкусни. И сега още веднъж ще ви кажа набързо съставките. За около 13 кътми са ви необходими 1 литър айран, който се прави от 500 грама кисело мляко и 500 мл вода. Едно яйце, 10 грама сол, 10 грама сода бикарбонат или бакпулвер и около 460 до 480 грама брашно, в зависимост от това колко ви е гъсто млякото. Добър апетит!